Така. Първо да заредим. С 100. Защото не съм го карал дълго време и трябва да се поотпуши. И след това ще направим една магистрала. Вече знам как се записва с рейсбокса. Така че ще запиша с рейсбокса. И може би от време на време ще ви го оверлейвам. Синщина. Това беше синщина. Конектваме се към рейсбокса. Стендалон рекординг. Така, старт рекординг. И затваряме телефона. Не знам колко ще ползвам кадри до тази камера, защото позицията не е много добра. Е, това най-тъпото. Да си ключа в джоба. Да го вадиш с ръкавици. Ето го, Любак. С Honda 600. RR. А, чай само да си нулирам разхода. Готово. Хайде. Господата полицай. Нещо... Или съм си загубил, или съм си го сложил в раницата. Прегледа и гражданската на мотора. Нещо не мога ги намеря от два дена. А пак раницата ми не е в мен да погледна. Но, да, утре като се стигна до раницата ще разбера дали съм ги загубил или не. Аз днеска идеята беше хем да ходя да свърша някаква работа до Ихтиман, хем да направя тест на камерата и на рейсбокса, но това го направих с нощи. Излезнах, видяли сте вече това видео и сега излизаме с Любака да се повозим. Защото отдавна съм обещал още преди да си вземе мотор. Айде да покараме, айде да покараме. И ето, вече караме. Той е нов моторист, ама вижте го. Екипиран, с книжка, с правилния мотор. Както трябва. Ето така се прави като него. Сега ме носи Лани. Да го почерпиш с един лъч. Ще почерпа. Трябва да му свикна на този лънч, тъй като утре утре ще правим един студентски филм, снимаме за електроавтомобилите и аз там съм водещ и ще има драг част на Сапарева баня, където ще правим драг между електрически автомобили и аз там ще се намърдам и с мотора, за да видим бърз ли е, не е ли, мога ли да стартирам, не мога ли, не знам дали ще го карам на лънч, защото още не мога да се отпусна да пусна изцяло сенитъла. Но ще потренирам утре там малко, ако ми се получи ще стартирам с лънч, ако не ще стартирам така както аз си мога, без лънч. Ще видим. Само да ви спойлна, ще се пусна срещу плат, Тесла плат. Може би срещу BMW i4 M50, може би срещу едно дизел BMW 900 коня. Ще видим какво ще стане, аз нямам надежди, че съм бърз и че ще ги бия. Просто ми е интересно да видя какво ще се случи. Много трафик, много нещо. Ремонт генерация, лоша стотка. Сега се качваме на магистралата. От тук и газ с една нормална скорост. Знаете, разбира се, че в ограниченията караме. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your f***ing clout, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. Много трафик по тази магистрала. Много трафик. От Киото за Токио, много трафик. Е, сега на един градско изобщо не мога да се оплача, че мотора ми пържи тъшаците. Седи си на 70-72-3 градуса. Супер е. Мога да се оплача само от трафика. Гледайте какво става с трафика. Но направо не мога да се кара. Седим крос, накарам гората, там поне няма да има задръстване. И сега в момента сме 11 часа на обяд. Представям си в час пик какво е. То е нещо страшно. Гледайте, отясно е празно. Колите се карат от ляво. Не мога да разбера. Естествено, че мога да изпреваря отясно, но... Вижте, отясно е свободно. Пича си кара лява лента. Давай, давай. Пушкай се. Хикс АДВ. Много як мотор. Стигнахме... Минахме магистралата по-скоро, не сме стигнали още в Хитиман. И сега след малко ще стигнем. Много натовара на магистралата, това е ужасно. Едно време, което бях на 18, 19, 20 години, там магистрала нямаше никой. Караш си с... нали, магистралата говорим от Токио до Киото. Минаваше се за някакви 13, 12, 13, 14 минути. Преспокойно. Няколко мотора като се наредим, цялата газ по мантинелата и София или обратно. Беше много хубава магистрала. Нямаше и толкова неравност. Сега е пълна с трафик, пълна с неравности. Много зле. Много зле. Наистина ще взема някой крос на хода да карам гората. Там поне трафик няма. И неадекватни шофьори. Сега да видим какво става по Ихтиман. Стой там, чиче. Бързай. А тук ще минем точно през центъра, а работата ми е в общината и пощата на мен. И тък ще минем през града. А лекичко парадно. Да видя тук съселяните, че съм жив. Разказвал съм ви едни случаи тук за Ихтиман, за едни падания от кантар. И как после ходех през центъра и всички ми мислеха, че съм умрял, а всъщност не бях. Оцелях. И както виждате, продължавам с простите, но по-умерено. Добре е времето. Харесва ми. За октомври е направо чудесно. Тук 50% от шофьорите и от хората, даже повече, са от Мексико. Импорт. Директен. Така че трябва да се внимава. Все пак знам, че в Мексико така книжките ги раздават от зрънчо им се падат. Не на всички мексиканци, има и готини мексиканци, но така да кажем на повечето. То как захожда се едно, че кара тир. Ще паркираме някъде тук. Е там. Много трафик, бе. То направо не се кара. Сега ще вода Любо на кафе в Ихтиман. На някое газарско кафе. Само ще чудим на кое кафе да го вода. Сега ще видим къде може да паркираме някъде. И си гледаме моторите и там да седнем на кафенце.
И после обратно към София. Ето къде кафенце. Направихме едно бързо кафенце, поговорихме си за видео за снимане и монтаж, тъй като и той с това се занимава. И сега обратно към София. Пак съм пуснал рек на рейсбокса, записва всичко, разбрах как става. Просто трябва, когато след като запишете, ви показва всички сесии, всички измервания, там задържате и го сейфате. Просто някой трябва да си чете опътването и всичко става. Сега, може би най-вероятно няма да сте видяли в видеото как ви слагам някакви оверлей неща от рейсбокса, защото да се пускам камерата и ми е трудно после да го синхронизирам къде точно е. Но ако пуснете рейсбокса, пуснете камерата, много лесно ще може да синхронизирате и после спрете по-нещо време това нещо, ще ви е много по-лесно да синхронизирате материала. Общо взето вижда се ъгъл, вижда се скорост, вижда се къде сте карали, целият маршрут, мапнат, къде с колко сте карали, какво е спирането, какво е ускорението, какви са градусите на завой, всичко се вижда. О, яко така просто за статистика да си го имате, особено ако карате някъде извън градско, защото са на магистрала, то е скучна работа. Тия данни най-вероятно няма да ви интересуват, но ако карате някъде по завойчета и се кефите на някоя дефиленце, там ще видите с колко сте влезнали в даден завой, колко е градуса на завиване, което от една страна не е много яко, защото ще ви предизвиква да карате по-бързо и по-бързо и да лягате повече. Но пък просто е така за ваша статистика, що пък да го нямат. Нали? Какво ще кажете за изгледа от камерата? Харесва ли ви такъв широк? Според мен изглежда мега яко. Тук има пясък. О, да. Доста е впечатливо. Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit. I won't give up this, cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. Slow burn like a disease. Just tell me that I couldn't show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Каране стана, сега с по-малко трафик от Осака към Токио. И вече сме в София, влизаме на околовръстното. Всеко нещо времето се прозвали, идеално. Едно бързо каране, много ми харесва. И тук, какво се случва са? А БНБ-то ли е? С тия Audi-та. Аха, те отцепват целия периметър. Вижте какво правят.
разкарват колите да не се бутат в трафик. Това са жандармерията. Ще направят ли път? Мерси. О, Поршенце. GT3 CS. Още едно Порше 911. Карат ми тия Поршета. Бръм-бръм в трафик. Еми, така, приятели, ще приключи днешния мотовлог. Стига ви толкова. Това тук карането между този трафик е като Тетрис. Трябва да подредиш пъзълчето. Така са застарани тук, че няма минаване. То къде отиде? Сега тук е важно да видим покрай рейса, преди да са спряли, но сега че се кара близко. Мерси, мерси. Мерси! Айде, чао! Мерси за карането! Да!